Накъде ли води този портал? Сега ще разбера. О, аз съм в реалният свят, а пък и съм много дребен. Ще използвам тази машина, за да стана по-голям. О, аз вече съм голям. Сега мога да правя каквото си поискам. О, сервитьорът от ресторантът. А ти как си дошъл до тук? Няма никакво значение как съм дошъл, ай се разхождаме.